Така, пинахме ни кафенцето набързо. И му викам на Миро, дай малко да работим тук на сянка, че горе направо не изпържи това слънце. Той вече се съгласи. И сега ще сложим тия триъгълници тук. Обшивките, пише ми ги, че са довършени. Нареждане на керамидите, наполовина довършени. Обшивката на комина, половина довършена. Шпакловане на комина, това остава за утре. Водостоците, ти си ги направил. Да. Сега слагаме фазера. Изрязване на шпилките, това ще го направим също и сега. Рязане на дерета, това ще го направим. И нареждане на капаците. Абе, всичко е готово, само комина остава. Комин. Комин се пише слово, знаеш. Комин? Да. А кой го написа су? Аз. И аз така почна да го пиша със су. Да, комин, да знаете. Ето как изглежда. След малко готовия вариант. Аз показвам за дикави, защото тя е по-образована от нас. Да, така е. Значи, както съм ви казал, това момче прави нещата в детайли. Ето, можеш ли да го оставя отгоре с изкъртената мазилка отгоре по градите, обаче сега се качваме с духалката да ги изчистиме, за да станат нещата както трябва. Получава се някакъв прахоляк, но то прахоляк винаги ще има отвън. Да. Но не е като да има една купчена смазилка. Сега ще изметеме и долу. И ще стане се едно ни сме изборе. Да, и ще отметнеме. Трябва да изрежем това, докато слъбите са тука. Да не забравим. Шпилките. Да. Искаш да ги изрежа аз? Не кажи, те да не ги отрежем. Човека си има швайф. Да, да. Ао, майсторе! Не го жали този инструмент, бе? Какво не го жали, бе? А тази шпилка до сега ти я запали от стъргане, бе. А не виждам, че снимаш, бе, затова. Остави, бе, и бил гъде. На който ти му харесва, ни си не разбира. Сега тук трябва да пазим кабела. Ще ти покажа как се прави. Айде, бе. И е хубаво да гледаш те стружки, дето фарчат. Да не фарчат горе, да се набият дървото, защото виж как е почерняло дървото от стружки. Защото аз един път съм ги рязал. И на око. Кое си рязал? Шпилките ли, бе? Да. Аха. Те стърчаха тук по един метър и ми пречиха и ги отрязаха и така на... Но към гютър. Да не ми пречат. Добре. Тук не ги бях стегнал. Добре, добре. Защото не ги бях стегнал тогава. И, нали, да. Ги отрязах повече. Да не ги... Така ли не ще трябва да ги режа два пъти? Да. Ето ли сега не стегнал. Защо? Не да стегнал? Да стегнал. Вижда се всичко. Давай са. 1, 2, 3, 4, 5 секунди сме. Давай да видим за колко време ще изрежиш тая шпилка. Маля. Верно, че го жаля малко повече, отколкото трябва с този Аглаш Лайф. Това е ми локи. Да. Mm-hmm.
Тая гайка трябва да се завиш. Супер е, тя трябва да държи така надолу. Възможно ли е да е изсъхнал дървото заради това да е станало така? Възможно е. Сега ще видим и там, ако един. Не съм сигурен, че са стегнати, а има и друга опция. Да е било мокро, когато съм ги намивал и да е тръгнала да излиза шпилката, което не е окей. Okay. Затова да съм го оставил така. Това е 12 мм шпилка. 14. Нали, идеята на тази шпилка е да ни провисва надолу. Да, бе, да. Държи в тежеста. На така го държи е там отгоре на бил. Я ви твори това прибора. Браво, майсторе. Тук приключихме ли сега вече под навеса? Да, само трябва да си изчистим. Изчистваме си и се качваме горе. Да, ай, че студено ми стана. Довършваме покрива и си отивам. Браво. Добре звучи. Така, почерпаха ни любезно кафенце. Ние любезно си изметохме пода и буклуците. Събрали сме ги и там. И сега майстора вика да се качваме горе, че часът е 6:20. Да видим какво ще успеем да свършим. Каза, че имаш... Каза, че 2-3 часа сме имали работа, ама то 6:20 плюс 3 часа, 9 часа. Чук. В 11, ако... В 11, ако съм си вкъщи, ще е супер. А? Той ме казал 2 часа, значи 4 часа. Аз да ти кажа на тебе. Той малко лъжи той, шменти капели прави. А той ще стоя на много късно. Еми до късно, да. И нищо не е свършил. Аз не знам как го търпиш. Ти кафета и той гледа, той си мисли, че е сутрин. И не ще се тръгва. Аз съм кафе, не съм дошъл да работя. Да. Виждам, айде да се качваме. А, много сме просто и двамата. Що?